Ако не ме спусне, се разрива коло. Се разрива един път. Още път ще се разрива. Хора, сега ще ви карам. Хора, ще се върна, когато ми се падне. Ще се върна след малко. Хора, малко ми стана скучно и затова ще да го изгъса, защото ме заболя главичката, главата. И за малко ще спра и утре пак ще качвам. Чао! И ми кажете за коя игра Murder Mystery 2, Brookhaven и други. Може и знаете на Night in the Forest. Може някоя друга, например. И ми пишете или в момента, или после, или след малко, или не знам кога. И чао. Силки!